И здравейте хора, най-вероятно да се чудите какво е това. Ако сте били в 145 училище, има... такова на книгата. Сега получих ето това. Ето, много яко. Сега ще отваряме това, много яко също. Чуда се какво ли има вътре. Аре бе, отвори се! Окей, първото, което намерихме е тази книжка. На книжка такова. И пише, че ще ни се пада някакъв монстър. Шмуги! Така. Ето и това. Чакайте да го видите. Хубаво. Ето. И има още едно нещо. Някакво нещо. Това. Арбе. Това ти се. И така хора. Труда сме се много, но най-накрая ви извадихме. Паузирайте видео, ако искате да прочетете. И така хора, това видео свърши, така че бай!